И здравейте, хора! Днес ще снимаме сезон 2 Емералд в същия свят. Не. В същия свят. Защо? Защото този свят е Емералд. Аз го изтрих. Шегувам се, не го изтрих. Айде влизайме. Защо в същия свят? Ами защото това е Емералд. Добре. Айде. Ама сезон 3 ще го правим такова. Окей. То колко клипа прави за един сезон? Кажи 8. 8. За един сезон 8. Така. Това е сезон 2. И да видим. Тук така. Ние винаги ще правим заедно клипа. Не точно винаги. Но аз често ще се появявам в нейните клипове. Мале, защо винаги е там то скелет беги? Аз поне съм горе. Нямам работи. Ела да си вземеш от чести Да, те ни убиха тея матаняци. караницата. Чакай, може да отидем горе и да го пресрещнем там. Чакай, аз имам меча и отивам да го бия този. Чакай, ще го разсейвам отгоре ти. Ти го разсейвай, аз ще го бия. Биго! Не! Ще го пукам. Бързо излизай от света, бързо излизай. Бързо излизай, умирам. Аз се бъгнах. Да влизам ли? Не, Хайде. да влезем в друг свят. Мой. Стига! Ще се спалниш Та, на дърво. здравейте хора, разбрахме се. Разбрахме се. Къде падна ти? Във вода. Шлепна се. Здравейте, хора, вече се разбрахме на излезна ми класата и къде. уидър. И да, то винаги излиза, когато такова. На дърво ли си ти? Да, си го чупя. Чопи го. Аз чупя дърт. За какво ти е дърт? Защото не мога да изляза. Къде си ти? Мързи ме. Абе, тук в много. Ето аз се качих. Да, чакай, Вики, виждам те. Идвам. Овца! Злато. Да, наистина е злато, защото няма как да умрем. Ако си направим легла. Виктория, къде си се качила върху дърво? Виждам ти ръката. Опа, без не исках. Ти снимай много редовно Емералд от сезон 2. Моля те. Защото този свят не е мой, така. И с мен ще снимаш. Ау! Мамка, защо изляза? Ау! Ще help me, please. Откъде имам две дървета? От мен е сигурно. Крисп! Кулер! Селянин! Къде? Чакай, това си ти, бе. Абе, Ти си селянин! Да. Да съберем малко пясък, да си направим каштурка. Вики, ще ми направиш ли лопата? Моля, това ме изпръска в лицето. Ето аз тук ще... Да ти дам ли лопата? Чакай, аз ти направя. Или ти... ти си ми дала. Окей. Ще си направя. Аз направих лодка. Добре, да те отплаваме. Не. Арде! Моля. Няма... Мисля, ние смятаме да плавахме на survival. Да. Виж, много забавно. Идвай. Не искам. Нали защото когато се спалнем няма да се намерим? Ако някой умре. Ако не си намерим легла скоро. Така че нека да сме тук, а после ще... Спирката. И ако някой... Аз пък си такова с голка.
Go. Качвай се, бе, момиче. Правя тук неща. Не там. Идвам! Туту! Я искам да се видя. Туту! Ай, качвай се за една обиколка само. Дите, за една обиколка се качва и после се върни. Не трябва да вземат колба. Качвай се, бе! Да. Тук оцеляваме да не сме на... Хайде да ела, да се разходим малко. На сладката. Имаме си крака, моля. Моля те да Вики. Как ми сложи купче пред лицето? Чакай да си взема такова. Хайде, качвай се. Качвай се. Качвай се. Качвай се. Качвай се. Как дойде? Добре, айде ще се кача само за една обиколка. Хайде, бе. Ако успея. Качи ли са, на? Да, качих се. Айде, виждам те. Опа. Мале, аз къде съм? Мили, защо съм по тука? Опа. Аз се бъгнах. И аз. Яко. Аз даже не знам на къде отивам. Еми тогава... Виктория, защо се махна? Бързо идвай тук. Еми, бъгвам се, не е честно. Тогава аз отивам на ония другия остров. Къде? Не е там. Добре, тръгвай. След малко идвам. Ще си направя къща. Виж какво голямо дърво. Не виждам. Мале, не съм виждала толкова пясък. Така ли, аз съм виждала. Аз Тогава? съм виждала двореца. Не, тогава. Аре. Ти си направи едно Вики, прозорче. аз се изгубих в морето. Ах, морето. Морето, да. Как вика? Буче. Не. Добре, Вики, къде си? Опа. Ела да ме вземеш. Защото някой пияница се изгуби. И къде си сега? Ти си моят майка. И аз съм пияницата и съм се изгубила. Къде си? Майте ви... Идвам. Ето аз то виждам. Добре, Идвам. чао. Не. Виж, искам да се видя как идвам. Човек. Излез от къщата. Ама какъв прозорец е сложила там? Истински. Ти чакай да пък се забих. влез там. Ами. Така. Да си направим гараж, да си сложа лодката. Че някой крипър може да се качи и да... Виктория, махай го този прозорец, защото прилича на свинарник. Не, това си ми е любимия прозорец. Махни се там. Не. Да разширим още, да има 2 стаи, 3 стаи, 4 стаи, 5 стаи, 8 стаи. Ой, тук е моята Аз стая. ям банана. Банана. Играй на твоя телефон за малко. Ти снимаш ли? Да. Друг път. Да. Друг път. Не виждам нищо. Ще пък трябва да го виждаш. Вики, виж. Ето, разширих.
Трябва да направим такова. Ма ти нямаш нищо, бе. Голяма работа имам лодка. Лодка. Нямаш никаква лодка. Нямаш никаква лодка. Мале, виж какви процесняк има. И ние удължиха вакансията до 11. Трябва да направя вратник, тук че те ни убият. Идвам. Ох, ма. Виктория, какво си сложила? Не го чупи! Нещо чу. Добре. Арма. Опа, без си. Анима! Чакай, искаш ли още стъкло да сложим? Да се прави кефри и отивам. Снимаш ли, бе? Да. Ма не се вижда. Да, то така изчезва понякога. Дай ми факли. Нямам факли. Мале, помислим, че това е някаква бутка. Бити, добре ли? Ами такова има от дървото, направи и кол, и направи факли, момиче. Ми няма да направя, защото нямам такова. Чакай, ще направя. Тогава ми дай брадата, аз ти дам кирката. Аз дам паста. Имам такова дърво. Ма нямам обработено. Не, нямам необработено. Кой ще прави сега? Аз чувам зомби. Трябва да отидем някак си. Така. Пожелай ми успех. Чакай, аз ще дойда с тебе. С лопатата да ги бия тия. С лопата ли? Да. С лопатата ще ги бия. Бързо. Дърво? Ти къде си? Ай, да виждам, че там. Каква си хитра. От тук, да. Къде се праснала? Къде си? Къде? Това. Идвам. Да, влизай. Влизай! Бързо! Аз съм за теб. Отваряй ватника. Не съм критик да ме правиш легла. Не! Това е ли в моя свят? Да. Не прави нищо. Ох, добре, че тук малко светлинка. Ето! Светнахме. Малко. Ей, сега се Човек ми дава, не пуска. Ми точно няма да се умезда тази нощ. Цъкев, мерак и малко панак. Ще направя друг етаж. О, посветя се. Може ли да го разкопам? Чакай това да махам за малко, за да мога да си кача. Не! Може да го оставиш, ако искаш. Имам ли шугаркен да се... Добре. Аз ще в мината, така да няма мина, но ще направя. Имаш ли още факли? Да, имам 2. Може да ни потрябват за... Мината. Добре, с малко приключвам клипа. Нека да стане около на 11 минути. 14. Не ми дава канала. И само дърт виждам тук. Добре, хора, това беше от мен. И чао!